на поредното голямо мероприятие, на което за поредна година правим още по-дълбок поклон на хората, които плащат заплати, плащат данъци. Собственици, менеджери, работещи в една от най-ударените от психо-ковид пандемията. Благодаря на тия тези момичета, които продължават геройски да бъдат професионалисти. Много благодаря на ония дами и господа, чието инвестиции създават работни места. Колеги, аз преподавам на студенти от всички балкански страни. Днес да констатирам, че тие, които разбираме от бизнес, не са само журналисти, не са само депутати или дипломати, а има хора обикновени, които дори ръководители на някаква администрация, областен или общински център, имат отношение към нещо, което не се нарича лъж-вериш между нас. Колеги, тази вечер не чух нищо за огромния потенциал около и след COVID, който марката и бранда Балкани означава здраве и дълголетие. Колеги, 30 милиона мои връзници всяка година стават пенсионери с пачки от 700 до 7 хиляди евра. Това са бабе Гертруде унт дядо Ханс. Това са Джон и Мери. Това е Наталия и Сергей. Това е Малгожата и Збигнев. Защо тази вечер не помечтаем, преподавайки на студенти, дори на 70 дни аз мечтая? Радвам се на всички колеги, които разбират от брандове. Балканите трябва да нямат граници в брандирането. Пътуваме за спа, морско или курорт. Зъгна вино и история биеме Испания, Португалия и Франция, защото те продават същия микс, но се нарича море, голф и още нещо. Колеги, там е 24 часа, 365 дена си бият инжекции. Испания, Португалия и Франция, въпреки всичко. Балканите имат потенциал за коопериране. Една много важна дума. Нека който не вярва. Обръщам се към младите менеджери, към собствениците на фирми и хотели. Всичко не е спане и ядене. Пътуването е преживяване. 150 хиляди немски граждани имат имоти в България последните 3 години. Знаеш ли как кореспондират българските немци с немските немци в момента? Шега, разбира се. Тук е слънчево. Тук никой не се заключва на Балканите в 2 часа след обед. Разбирате ли, виното им е прекрасно. И можеш на 2-3 часа да отидеш до Солун, да отидеш до Одрин или да отидеш до Прищина. Колеги, кооперирането е икономическа категория. Преподавам маркетинг, затова съм обременен. Помислете всички, които сте в бизнеса. Направете схемата, направете платформата след COVID.